Джантите ти са в отвратително състояние. Това видео е за теб. За най-добрата грижа на твоят автомобил, линк в профила. Напиши в коментарите за какво искаш да е следващото видео. За още полезни съвети удари един лайк, сподели с приятел и се абонирай. За най-добрата грижа на твоят автомобил, линк в профила.